Oh, за защо? Аз бъгнах? What? Чакайте малко. Така. И спука на накрая. Има ли снайпери? Дано има снайпери. Добре. Еми, време да ги разкъртим. Монстър от моят отбор ли? Не, монстър не от моят отбор. Ей, ужас. Може да загубиме. Леле, крадеца се качи! Оу, цапна го. Fuck you, бе! Их монстъра, не мога да те убия, брат. Ох, то пича на много малко. Оу, рект! Рип. Rest in peace, брат. Някой да му излее почта. Ох, не успях да го убия. Опа! Къш от мене! Там то, дето го убих. Ей, не мога да го убива. Ох, там някой се завъртял, бе. Защо никой не го убива? А, не, бе! Оф, защо? Аз бъгнах? What? What? What the fuck, бе? Оставете ме да живея! Оставете ме, бе! Изроди! Интересува как ще завършат. Така, време е да вземем. Абе, преди на рунто спечелихме или загубихме? Някой ще ми каже ли? Леле, дано не ме фокусират. Оу, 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 лошо. Горе съм, не! Не съм горе, о, нашия е горе! Давай, раздавай правосъдие, брат! Е, ти пък само един ли бутна? Аз съм асистент. Вау! Как по-точно съм го асистнал? Не, няма да успея. Не бе, не ми пука. О! О! Някой е бъгнал като мен и е долу. Някой е бъгнал като мен и е долу в момента. Аз съм със пукана гума, май. Или така ми се струва. Ле, брат, сериозно ли бе? Монстре, как слезе бе? Хакериньо! А, да те факам. Аре, брат! Не! Не, бе! Ау, Исус! Така. Ох, топа няма къде да се скри. Аз си мислех, че той е среден пръст или там, каквото е друго. Не е тука. Добре. Кой се качи? Никой не се качи. Ау! Добре, браво, че се превъртях в последния момент. Уоу! Аре, ставай, бе! Героя ми припадна! Героя ми бъгна! Хора, какво става? Героя ми бъгна! О, мъгъ! Брат, стани, бе!
Помощ! Герой ми иска да стане някой да... А, мерси брат. Мерси жив и здрав. Е, това се нарича приятел. Да ти помогне да станеш в най-трудния си момент. Когато не мога да станеш, не мога да се изправиш. Аре брат, обърни се. Добре, то спич не успях аз да го бия, но го убихме. Когато играта ти бъгне просто. Днеска е супер на бъг. Уцелихме кардеца. Ей, той ще се дигне пък. Така. Презареждане. Ади бе, чакам ви. Уцелих го. Уцелихме и монстъра. Ох, не успях да го целя сега обаче. Аре брат, аре брат. Е, падна на... А, също с момент. Падна нагоре долу. Охо, перфектно. Аре бе, оф, аз не го видях. Sad face. Презареждам. Добре. Их, не успях. Гумата поне. Аре брат, чакам те. О, да, айде, крадеца загина. Леле, монстъра се качи, не! Брат, не моля, защо всеки път мене фокусираш някой? Ох, брат! Кой ме спаси? Искам да му дам целувка. Ела! А, това е здрасти, ама след тая. Благодаря ви просто. Спасихте ми живота. Аз няма да се качвам. Не искам да слизам. Тук е моето място. Това е моят дом. Обичам си го. Уцелих го. Още веднъж. Аре брат, аре брат. Бие ме, няма какво да се лъжиш. Без лотиница в чата, плиз. Ей ми, той рунт е GG, така че... Имаме 2 минути за разпечелиме. Ще има ли нови поредци? Да! Ако ми даде оригина да си влезна в него. Пак го уцелих. Аре бе брат, ти няма ли да умреш? Колко пъти трябва да уцеля човек, за да умре? 100 пъти го уцелих, без лотиница в чата, плиз. Леле, ти отидоха там да го тупат. Ще го убият ли? Нещо чувам слизане от врата. Там нещо става. Дали се бият или правят друго? Какво стана бе? Нямам идея. Пичо, оставете го надолу, просто ще го убиеме. Е, сега ако го бях, то стари щеш да умре. Опа, няма да ме убиеш. Мечтай си. Той е точно в момента на един куршум. Давай, давай, ще ги убиеме друг път, момент. Шлокавицата. Пресли стайл. Браво е, асист. Аз го стрелнах 1000 пъти. Чат, съживи се. Добре. Бързо се върна, бе. И то много бързо. Принципно по-бавно се връща. Вляво на мапа има пистолети. О, да, ама... Малко трудно се вземат тия пистолети. Ох, някой му цели! Някой му цели! О! Какъв! Задник му набих просто на тоя. Как го изпрасках само... Валят трупове от небето, супер. Така. Ама аз убих, кой убих аз бе, монстъра или някой друг? Не знам, обаче убих някой.
Което е добре. Е, гумата, брат! Душата! Знаете колко мраз да ви пукате гуми? Казарте, дай скеп ако искаш. Да, ама пишеш с главни букви. Мен ме размаза. О, монстъре! Ловкам те, брат, знаеш, за това. Той е от обич. Е, няма да успея. Гумата. Въртележка! Защо има само розови коли? Това е забавно развиващи състезания явно. Абе, това се спука на гума. Четър го смениме. Пред налява, как я усещам? Бум! Ох, тия тука всичките са използвани. То не останаха коли, тия само гумите ни напугаха. Значи крадецът добре. Мале, не успях! Нидей! Не в гръб, бе! Това са жълти ми точо, де? Как няма да успя да се кача, бе? ОМГ, колко засилка трябва? Хванах си гадже на 800 км от мен. Оле, ужас! Брат, ти от по-далече не можеш ли? Без латиница. За фейсбука ми, за другите глупости, просто може да напишете фейсбук в чата с удивително и ще ви излезе. На всеки 2 минути може да пишете тази команда. О да. О да. Не бе! Shadow Baby. Леле, хазарте за това колко ще те бия. Ние сте зуба. Дайте да ги турпорираме и да си ходиме, кой ще кажете? Кой иска първи да умре, а? Кой иска първи да умре? Кой ще ми излезе? Айде бе, брат, излизите. Леле, крадете се качи. Не! Абе, брат, защо винаги мене, бе? Защо се трябва първи да умирам? Къв е тоя тъп късмет? Да бе, най-добрия съм на Dead by Daylight. Направо... Толкова носене. Какъв ти е стола? Стола ми е като напред си, нямам идея какъв е. Само че аз първи си го купих, така че аз съм оригиналния онер на този стол. Първия. Их, прескочих го. Оу, това заболя. Обаче съм със пукана гума. Леле, някой в сърцето. Оу, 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 по-леко, по-леко. Брат, брат, така ще гръмне. Леле, малек. Защо я остави надолу? Край, тя сега ще гръмне. Та кола ще гръмне, защото я остави така. Ох, не гледам. Ох. Не се опитайте да ме убиете, бе. Какви сте такива злобни същества? Пак ли ще прескоча? Их, не успях никой да закача. Сега ще имаш поне 30 000 абоната, ако беше на английски. И какво от това? Айде бе! Ела тука! Крадец! Изчезвай! А така. Този път, този път ти няма да ми пречох. Трябва да смена колата. Гумата умря. Бай бай. Толкова много спам. Отмъщава. Много ясно. Ще кача ще изстрима някои състезания. Ами, тия дето ги играх, ще ги кача всичките в това. МОНСТАРЕ!